Дължи света в тази посока, но аз пък нямам търпение да ви представя следващите ни гости, видеогости. Те са наши любимци, Наско и Илиян от БТР, които така разсъждават по една много-много интересна тема, сравнявайки живота като редене на пъзъл. Мен това ми е много любопитно. Хайде да ги чуем и да си кажете вие така ли го виждате живота. Новата песен Пъзел. Как се породи идеята? Трябва да тръгнем много по-назад, преди около година, когато, нали, се случи този локдаун. Пропадна всичко, ние чакахме си режеме вените. Цяло европейско турне пропадна, много концерти и така нататък. Но, нали, крайна сметка, какво да прави човек? Славчо, той, нали, е по-нервак от всички останали в групата. Седя две седмици изяпа, нали, тавана, след което се юрна и трябва да ви кажа, че за 3 месеца направи целият материал за албума. След като ни освободиха малко, за да можем лично да се виждаме и да репетираме, започнахме и работа по самите идеи. И така се случи, че пъзъл я приготвихме първо и решихме, че наистина това е песента, която трябва да бъде като първи сингъл от предстоящия албум. Пъзъл ще се казва и албума. Дойде време и за клипа с Бориана Николова и Боян Карафилов, заедно с, разбира се, и с помощта на Националния фонд култура, за което много благодарим. Успяхме да осъществим това видео за 2 снимачни дена. Спомена за отменените концерти, за щастие те са далеч в миналото и предстоят нови, нали така? Кога са те? Първата предстояща дата, с която надяваме се да зарадваме всички в Пловдив, това е 24 юни на лятна сцена Орфей, 13 октомври. Зала 1 на НДК, където ще бъде официалната премиера на новия албум. Ако погледнем живота като пъзел, кога можем да кажем, че нито една част не липсва и въобще възможно ли е това? Да не стигаме до този момент да казваме, че нито една част не липсва, защото обикновено това значи края на пъзела. Значи, че си го наредил и няма повече от тук нататък какво да направиш. Така че аз пожелавам на всички, включително и на нас, никога да не стигат до момента, в който пъзел е завършен. Винаги има място, да, за още едно парче, дали ще е личност или ще бъде нова цел, която си поставил и си постигнал. Както каза Илиян, трябва да бъде интересно. Има хора, след това, какво ще правим? Нали, сега тук изработаме това, свършваме този проект, нали, и се пенсионирам. Как ще се пенсионираме? Нали, какво ще правиш? Дори да си на, нали, по-голям от нас. Ето, с такива светли примери има с колеги музиканти, група Сигнал, нали, и Кирил Маричков. Как никаква почивка? Пъзел се ради до край. В група от мъже или в група от жени биха възникнали повече неразбирателства и спорове? И вие самите как ги решавате? Имате ли въобще такива? То всички хора и ние имаме спорове, неразбирателства, разногласия и така нататък. Едно нещо, когато се решава в диалог и подходиш с разбиране към него, няма начин един проблем да остане неразрешен. Така че мисля, че това е най-правилната формула. А относно мъжете или жените, с жени до сега в група не сме били. Така че аз лично не мога да кажа. Ние сме като моряците, нали? На лодката на кораба жена не се допуска. Първо на лодката и на кораба и на яхтата жени се допускат. Само името на яхтата е такова. Не, включително има момичета, които завършват Вишто военноморско училище в Варна. Има, аз познавам жена помощник капитан, сигурно има и капитан. Но така, да не спорим с симпатичен, аз много ги харесвам БТР. Да. Сега по отношение на това, не е оригинална, разбира се, не е оригинално сравнението, да сравняваш живота с пъзъл, обаче в него има много логика и на мен много ми харесва това нещо. Първо, то е ясно, че разни части от пъзъла ще липсват. Не може тази хармония да се постигне. Ясно е, че не е възможно да подредиш пъзъла до края, защото или започваш нова игра, или това е края на живота. Но само да кажа нещо друго, що е хубаво да си представя живот като редене на пъзъл. Защото е ставало дума, аз също вярвам на благоприятни обстоятелства, на късмет, но много вярвам, че това, което се случва в живота на човек, зависи от него, от неговия труд, от неговите усилия. Тоест, ти като си изправиш живота като пъзъл, ти ги редиш там парченцата и нещо като не ти се получи, е хубаво да не обвиняваш непрекъснато другите, а да видиш къде е и твоята вина. Ти си редиш пъзъла. Да, с късмет, имаш късмет да намериш в даден момент подходящо парченце, но ти го редиш и отговорността е главно така твоя. Това поне е моята философия. За да допълня твоята философия, използвайки метафората за пъзела, само искам да ти кажа, че според мен в пъзела на живота не липсва нито едно парче. Въпрос е дали ти можеш да го сложиш правилно. Аз пък Ще го наредиш. Как като редиш пъзел, обикновено
първо правиш рамката и после нещата, които са вътре. После пълнеш. В живота е така. В живота, ако, в смисъл, ако опиташ по друг начин, може пак да го наредиш, ама ще бъде по-трудно. Ма напротив, защото ако не сложиш рамката, може тая рамка да е много по-голяма. Ако я сложиш от началото, оставаш винаги в нея. За каква рамка говорите? За рамката, рамката на пъзел и на живота. Аз разбирам, но в живота какво живота, е за вас някои рамката? Хора, някои хора си поставят рамка от началото и решават, че понеже са родени, примерно в България, не могат да стигнат не, рамката, някъде. Рамката е и... метафора за основата, да, която трябва именно, да си поставя. Именно, какво разбирам като граница? Дом, семейство, кариера. Основните неща. Образование, ако щеш, идея за това на къде да отиваш, какво отиваш. За... Това е рамката, към която се стремиш. Аз пък за друго се сетих, че не забравяйте, че в пъзелите има брой части. Тоест, ако си по-глупав или посредствен човек, може да си доволен с пъзел от 100 части. Ако си по-сложна натура, може да имаш 10 000 части. Е, така е, да. Ами за това говоря, че от тебе зависи как ще редиш може този пъзел. Части. Така е, ама 100 части, това си е голям пъзел. Има хора, които нямат време да редат 100 части. Моя много бърка за сега. Шоколадово яйце, 4-5 части, пена овиена. Не съм добра аз на пъзелите, така и с това живота ми. Да. Добре, Криси, благодаря ти, но една реклама. А след това, колеги, аз ето вече, имате ли поглед до къде е стигнал с подреждането на там... Не искам ли да знам? Майко, ще трябва да ходя да помагам. Ти ще помагаш, разбира. По бански. Да. Добре, а вие се гответе за кои за малко по-късно. Оле-ле. Where we can be alone. Next we're moving on. It was with me.